Боги! Малко чубака дойде. Имам стил. Просто ви е много интересен. Хайде, заднико. Чубака. Чубака. Това е брат му. Малак. Добре, защото станаха добре. Два удара да ги скарат чисти. А какво не ви какво е? Колко пъти ти го дадеш? Тежа ти се ми! Как се търси за всичка си от тежа? Как искам от майна? Повече! Дядо Ряфа вади! Да ти стъска малко. Спасти ме няколко дни се. Колко наведнъж? Да не почне Дани после да ми завижда. Не знам. Айде ходим. Айде ходим.